Давай там, Тони, давай! Ай, Миша, един на един! Дай! Един на един! Един на един! Дай, Дейвид! Дидо и ти! Ти, Дидо, там! Спокойно! Тони готов на пенала! Ай, един на един! Пади! Пади! Давай! Стой там, Григор! Айде! Брат! Добре, там! Спокойно! Там, Теди! Айде, Тони напред! Жоро! Дидо, давай! Така, Теди! Айде, добри! Тони! Влезва, стари, влезва! Спокойно, Йо! Стари, Тони иска средата! Пусти! Виктор! Давай! Буте, влизай навътре! Браво, бе! Дойдете го на приятелите! Дай ми ще! Тони, бе! Ти довлез навътре! Ай, Нико! Запази я! Браво, Теди! Браво! Там! Спокойно! Тримал! Тони на пенала! Браво! Ай, Бонга, по-спокойно! Как се предизвика на грешка, ние да се мислим. Ай, Дидо, той седи! Више, там! Тони, готов! Айде! Зад! Горе скачаме! Отзад! Седи! Рече, ударе! Добре! Тука, бе! Върни за Харев! Дай на Георги бързи! Айде! Дай, Викторе! Да не лъжа, бе! Бутай! Дай! Седи! Дай, Теди, вратара! Дай вратара! Айде, ти, Тони, сваля бързо! Бутай! Добре! Остави топката, ей! Тонка! Остави топката и на място! Паши горе, виж, горе! Тонка! Може ли можеш от това? Не, край! Да! Пак вариант! Томе, Ласина, Томе! Айде! Аре, бе, Жорка! Имаш Томе! Пази на шама! Браво! Тоше насам, Тоше! Айде, Тоше насам! Дрип! Браво! Айде, запази! Добре, Дрип! Давай! Айде, бе, Никола, по-здраво, бе! Да не бие! Браво, бе! Браво! Дай! Там пред топката стой! Айде! Тони! Отдъча! Айде, Гонка! Два пъти такива! Айде, обръщай! Давай там навътре. Айде да не я пуска! Да върви! Сам! Сам реакция! Напред! Разголене! Айде, бе, Дидо! Браво! Паса! Супер! Него да не бие! Удар! Дай крак да не бие, бе! Там! Дай, Керал! Айде! Браво! Моли! По-бързо, бе! Викторе, позиция, бързо!
Evo tuka bije. Spokojno. Zavali bije. Nebe. Ajde tu prinos. Ajde ko. Ajde tam se tamo ne gibe. Ajde brzo Hana ka gibe. Steli. Gotovo. Daj Nikola. Kosa. Istav. Daj dribal. Evo Georgi. Ajde be, ej. Igraj. Ajde be. Bravo. Ništa, ajde. Spokojno, Toni. Ajde be, ovdje na sambe! Ovdje što? Spokojno! Aj Mina Miša, aj! Slizaj, Georgi! Aj Georgi! Ove, Georgi, като не става няма! Става ти кой що тука. Ане бе, Девид! Evo tu je trčeve. Давай! Ajde Dajmo, sam поемия и вади! Отзад Дидо! Ай, подайте си, бе! Добре, не става, айде, не става вече! Скачай горе! Абе, стига върте главата, бей! Дай, връщай! Там, Георги! Добър ти главата. Дидо, Никола, айде на тука! Дай! Дай, Девид, на тука! Айде! Айде! Там, Ники! Браво, играй! Добре, айде, цел връщаме! Мише, внимай, Мише! Амони, дай назад, бързо! Давай! Георги, ти бе, Георги! Давай, бе! Айде, бе, Георги! Абе, Георги! Ама искай да получаваш, ето ще сбърка! Дейвид! Още! Айде, Дидо! Айде да не се лъже! Там, бориш! Ай, крак, бе! Едно, Тойнов, едно! Айде, там! Тони, не сядай напред, на крак разиграй малко. Катеров! Всеки един човек! Ай, тука! Тони! Не бързай, разиграй, бе! Еди, дай костице! Бутай! Айде, костиция! Добре! Добре, ти горе там. Още не да ти право. Тук средата 9 номер. Ето, препърни горе. Сам Тони. Заре. Дидо. Дидо готов. Мишо и Дидо отваря. Айде на Дидо за кърба, бе. Айде, Дейвид и Дидо. Аре, бе, кой иска, бе? Тони. Абе, не там, бе. Не, Боби, по-спокойно, тъча! Абе, стига лъгато, тъча, бе! Давай! Тони, средата! Линията! Сам, обърни се! Хайде, Дидо! Стосеров! Нищо от него ти не Набирай, дай на Никола, той ще му даде! Влизай, бе! Аре, бе, не стоп, бе! Браво, момче! Обръщай! Тони, панета на пасно. Айде по-бързо! Преди да овладее! Горе! Айде, Мони! Дай, влизай навътре!
Айде там, какво не искайте? Аре бе, Мори! Еми, 3 пъти я бъркаш, какво? Абе, да потъча бе, какво говорите? Айде, айде Тони, Никола, готови да сте! Айде там, сменете позициите, айде, Теди! Как я пометаш така, толкова не мой тъчка, как не бъде всеки мой брат. Как я пълнеш така? Една идея да съм. Чак! Айде, Дидо! Сваля, Дидо! Браво! Срещай! Не бързи! Спокойно! Там много ректа ви отдясно. Айде, Дидо! Запазя! Не бързи ли? Реакция! Теди! Ей! Дейвид! Кона вътре да ти я даде и той за гърба да тръгне. Тони, не пипя. Изтягай от тях. Ето там. Ники! Стой там, Ники! Ники, стой там да ти я даде да биеш или Тони ти да биеш. Айде! Или Ники! Ники! Добре, тук дайте. Дейвид! По-напред е мини, бе. Абе! Ай, Вадия! Тонка! Той да ти я даде и ти зад гърба, бе. Или ти му дай зад гърба му, бе. Засилвате си и скачате. Никола на пенала. Айде, то ще е. Остра та балона. Айде. Айде там, бе. Кой на пенала? Чаве, това ми ще. Давай, не се обаждай. Ей. Не се обаждай.
Айде, давай до хората, заставаме момчета. Така, Деви. Георги. Дай, там, Бор. Абе, стига с това водене, бе! Боби, абе, стига с това водене, бе! Подаваш, стига води! Айде, там! Така, внимателно тука! Айде, кой скача? Ники! Добре, Крис! Имаш, Виктор! Браво, бе! Тони! Айде, тук е човек! Всеки човек! Айде, отраскай ли! Абе, почекай да горе! С него играеш! Ама не бързай, бе! Гърчев! Те не са се подредили, не бързай, бе! Идва! Абе, Мишо, казах ти да запазиш, бе! Браво! Мише, запази! Амчета, така, добре справи! Айде! Бойно! Добре, айде! Всеки човек на... Гърчев, той ме дай! Гърчев! Мише, стой си! Гърчев! Мише, това чека да хвърля! Аре, дигайте малко! Айде! Айде с хората! Пак по-фърли, като цяло, че мръз. Айде там! Още ги го! Айде бе, бийте го бе! Добре, Още скарай! Слави право! Айде да не бие бе! Добре! Айде, давай! Нека спорна ви я взимат! Вършай, Йоска, не вършай! Айде се По-здраво, е! Крис, давайте, дайте! Дай бързо! Айде по-бързо бе! Георги! Елса! Сия, бе! Елса! Айде, пусинато! Ники! Мишо! Краси, ти работиш там, Дай му я! трябваш, Краси! Влизай! Влизай навътре бе! Хайде отзад! Туко! Отзад! Добринов! Абе, помоли, ритния бе, Монка! Абе, Монка извадия бе! Дай, отстъпвай! Отстъпвай! Едно! Давай! Айде, отстъпвайте бе, Георги! Никола! Никола! Георги, отстъпвай бе! Сам! Крис там, Крис! Спокойно, пас! Крис, работи! Пас! Идва! Запази я, Дидо! Браво, Кода! Запази я, спокойно! Идва! Томе, заставате ga, изкарай! Айде бе, вижте! Събирай, моли! Стъпвай! Айде бе, Никола и Георги! Отстъпвате! Дитър! Крис, навътре! Към Антонио! Не бе! Ма не става това вече всеки път! Тони, изтигне, Тонка! Вижте, ако трябва на вратара, спокойно! Добре, Бобка, така си решил! Георги! И хвърляй пече! Георги, отивай си пече!
Тони, влез тук с Георги! Тони, влез там! Георги ще играе! Линия, дрифт! Дрифт! Гойров! Бутай на десен крак, не на ляво. Виктор! Да! Браво! Хайде, давай! Отстъпи Томе зад него! Още! Айде, Тоше! Свали я, Ники! Пак! Будем! Спокойно, спокойно! Пак така, Томе, пак там. Там! Георги! Айде, Теодоре! Ajde, digaj, Patrik, ništa ne stalo, uđe! Спокойно, бе! Носи, uđe малко, бе! Тук са ми двама! Айде, Драгони да кара! Браво! Айде! Топката стой! Герчев! Давай, Крис! Ай към топката, бе! Давай там! Кой иска? Айде, Тони! Много лесно, Герчев! Не я фърне напред и не излезе на моето. Човек всеки! Ама той е сам, бе! Въртешния! Запази я, Теди! Един! Сори! Теди, не вързай, бе, Теди! Не, Събираме, Деви! Събираме! Събирай, Мони! Зад него! Крис! Айде там до него! До него! Браво! Давай! Ама до хората! Чакай спокойно, бе, Йосиф, не бързай, бе! Тони навътре! Бързай, бе! Айде, Тони, опитите, Тони! Не се страхувай! Изкарай я! Еди, запази я! Айде! Грас! Не бързай! Грас и Деспа! Абе, Ники, дай му оттам на крак, бе, не може този пас, бе! Дай му я! Няма място за този пас! Да, Никола! Мише! Тони! Не се засилвай! Айде! Боби! Айде, дай, Георги, айде до него единия да застане! Да не я получава, айде, Дейвид там! Запази я! Айде, бе! Девид, дара, бе, Девид! Айде, бе! Там! Учи! Ай, Мише! Айде, бе! Отстъпвай! Тони, ще се! Едно! Давай!
Браво, Тони! Браво, Тони! Томе, спокойно. Няма да на дома, чай да му да. Ето иски той. Крас. Ама те не бързи за пързи, айде, излизай, най-више. Йоска, кажи бе, оставия, виждаш от вас. Не бе, какво бе? Крис, дай, среда, Тони, среда. Давай. Айде бе! Ето! Не бързо. Стоя линия, стоя линия. Стой тук в средата, бе! Дики искай там, бе! Тони, събери навътре. Чакай, стой, спри! Спокойно! Дай сега, Тони! Абе, стига там на Боби и на Мони, бе! Сам! Крис! Стой сега, стой! Бутък за 10 граб, бе! Крис! Ей, движенията ба, вижте, не мога да ги играят една точност. Копка, ай по-спокойно, бе! Айде, дигай малко, Ранга, айде, да, Ранга, излез, бе! Абе, не пази така ли, не, Боби, излез! Тони! Крис! Айде, бе! Стой сам! Дай, Дидо! Влизай! Как тебе? Изкарай топката, бе! Айде, давай, ти ме бързо! Тука, бе! Айде, път там! Браво, Лео, айде! Абе, сваля бързо, сваляй топката, не я пускай, бе! Излез! Тони, стой средата! Тони, средата! Не бързо! Много сме далече, бе, гледай! Събери навътре! Дай, Тони! Дай! Бутай, Дидо! Затваряй! Директно! Пишо! Ей, това за тега тренава, скачи то! Айде, Мутър! Дай, обръщайте! Абе, дигай малко, айде, още малко, още ти дайте! Крис, ела, бе, виж тупката, Крис! Айде! Него! Тони сега, Тони за търга! Спокойно! Айде, Никола! Дай на търга! Айде! Там! Айде, бе, това е на Никола! Добре! Кой ми топ? Дай му на Дидо! Дай! Лъжи ги, бе! Лъжи го! Излез! Свалия бързо, спокойно, свалия! Дейвид! На другата, Георги! Герчев! Нищо, айде, давай! Дейвид, без там, Никола стои. Дейвид там. Жоре, ела! Аре, бе! Айде там, двама на един, бе! Пусти му я, бе! Айде! Влизай на вътре! Гонка! Ай, Тони, тия бъди, айде! Дай! Тони, влез тука! Дейвид напред! Ай, хубаво остър, дай! Айде, бе, Тодоре! Тодоре! Абе!
Абе, то! Абе, Георги! И какво на кой даде на теке? Вътрешния! Айде, бе! Боби! Давай там! Сам! Сам, бе, спокойно, бе! Абе, сам, спокойно, бе! Ей, Тони! Ама сам! Ето, дай кошнице! Се напред, да каси! Айде, бе, предизвикай го да свърка! Давай, Никола! Теди, бягай на страни, бе! Ай са! Ей! Има жон, бе! Ей! Вече има жон. Абе, там я разиграете, стига, бе, кой да вадиш? Ей, Георги, аре, бе, 20 контри, бе! Риче на страни тая! Гонка, Боби! Деви, бягай на страни, бе! И атакувайте там топката! Боби! Бони! По-спокойно, бе! Нема страшно, бе! Спокойно! Ай, бъди от там! Бони! Айде, Мони! Тони, ай там отзад! Ама стига това тука, бе! Абе, стига тука, бе! От место не я вадите, сега я вадиш! Абе, Тонка! От место не я вадиш, чакаш да ти я подаде! Ей го Тодор, бе! Горе, айде, айде! Горе! Стане горе! Кутай напред! Давай! Ай тук наляво! Към топката! Айде, Никола, и ти! Дай, Никола! Това не те интересува! Говори само, това си. Казвай, кой на къде, какво? Теди, стой там! Теди да не я дава на вратара! Теди! Стой там да не я дава! Више! Навътре, ела! Айде! Айде, 9 номер, бе! Ето Зея! Пускай, ама сега ще се забиеш. Абе, стига лъга, бе, ей! Абе, Мони! Абе, стига лъга, бе! Аз това им казвам, къде там на правата, то не знам кой ме гледа. Ели, връщай! Ай, Мишо! Там, отивайте се! Не я върти! Георги, хората! Ели! Ай да не я върти, Йовка! Качай, Бони, Боби! Не я върти, Йовка! Отзад! Качай! Айде! О! Диго! О, пиеш! Стопай! Айде, отзори, Дидо! Отзори, Дидо! Айде, Дидо! Айде, Дидо! Дай там! Извади ми я сега!
Томе, връщай ли? Спокойно! Абе, стига тая, бе! Стига ли тая кола? Викторе, навътре! Стой сега, стой! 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 Тони, излез леко, Тони, излез леко. Хайде ти до там двама! Мина! Запази, Нико! Айде, Дейвид! Не бързи ли Кего, Дейвид? Спокойно! Кой на пенала? Тони идва! На Гвардия! Подай настрани! Подай настрани! Нищо! Дай, обръщаме! Скочи, Тонка, скочи! Перфектно! Идва! Дай! Давай! Браво! Браво! Да се разреват, какво прави? Айде, скачаме там! Ей, тук отзора, бе! Мише, пред там да отзора! Шура, паренти ги, бе! Айде, трети човек! Айде, Тони там! Трети! Тони, да не минава! Айде! Айде! Айде, Сиго! Перфект! Браво! Браво! Айде на кулът, посъръв! Давай, човек, ще си там. Още един Тони Висок. Да не минава там, Георги, скачаме, Йоска! Да не спия върти. Айде, отзад! Добре, нищо, обръщай! Обръщай! Дай още малко, айде, 2 минути има. Дриф и Дойнов, на позиция. Виктор е навътре, Виктор е навътре! Виктор е навътре! Керчев малко навътре, да. Айде тук преди. Айде да преди. Виктор е навътре, скачи. Запазия! Виктор е в фаза защита. Браво, Тони! Играй! Браво, Тонка! Обръщай там, обръщай! Браво, Тони! Малко, айде, дигнете малко! Ей, за тебе, Томе, внимай! Курва, Томе! Теди, бяга! Пишо! Грежире се! Много добре! Дай, Вика! Горе! Нищо, Тони, браво! Давай!
Тони, влезте вътре, бе! Теди отляво! Теди отляво! Теди! Теди отляво играеш! Теодора отляво и се прибирай сега! Теди! Теди! Теодоре! Отляво са, не си напред! Връщаш се пред ти до там! Помагаш му, ето! Миша, искай се да... Благодари, ей! Благодари! Благодари, Тони! Добри, Гел! Добри! Спокойно, айде бе! Георги, върнете се зад него! Идо! Герчев, да. Герчев, внимавай. Давай, давай. Тони, тесно. Чакай, трип! Тони! Боби навътре влез, Боби я свърка, бе! Към топката, Дидо! Спокойно! Тони, по-навътре! Георги навътре влез, Бони навътре влез, после! Миша е готов да си, браво! Монка, по-навътре да мине през тебе, атака! Атака, браво! Тони, по-в средата, Тони! Там! Така, прибираме. Така, Миши. Мони, ти са седми, Мони! Айде, бе! Това е! Него с лице! Добре! Спокойно не бързай, бе! Чакай, спокойно! Спокойно, Тони! Спокойно, Боби! Сам идва! Айде, Мишо! Айде, добри! Айде, опитите! Фери, ти, бутай напред! Бутай! Бе, Фери, не се връщай! Бутай, бей!
Тони, гледайте! Тони, гледайте! Путай глава! Браво! Ай, Жоре! Георги! Давай, от твой топче, давай! Още един! Идва! Ячев! Айде, стигаме, давайте, айде! Давай, Кира, давай! Браво! Путай ли се! Браво! Вади! Браво, Вичо! Гледай късата! Ево там, Видо! Давай, айде! Концентрация! Тони така, Георги! Тони така! Ай, потъче, бе! Крис навътре! Ето това, Зоби! Айде! Браво! Едно! Айде, горе! Браво! Давай! Потъче се, добре, връщай на свой! Я види, да, на това. Мише, ти с Киви там. Ти, който фърля, тъче с него. Така Теди стой. Добри. Те ще дойдат. Пазия! Мишо, влизай. Герчев. Ай, при Теди там. Влизай, Мише. Ай, Вонка. Добри, лазния. Ай, Теди, мина, Теди. Айде, излизай, Жоро. Ще те прехвърли, Тони. Давай. Старт. Абе, стига. Ай на Георги бързо. Ама гледай с гръб към терена си, бе, Георги. Запази я, Теди. Ма към топката, Тедо. Ево, Георги. Ти, Жоре. Давай, можеш. Тъч. Гойно, бе. Ай, тупна. Дай, Теди. Тутай до края, Теди. До края, Теди. Теди, не бързай, бе, тепка. Теди, запази, бе. Бързай. Жоре! Айде! С гръб към терена, върнат натам и се с гръб към терена я взимаш. Косенов. Навътре. Айде! Айде! Аре, бе, Керчев! Тони, бе! Ей! Аре, бе, Рангелов! Давай! Айде, брато! Айде, Боби! Тони! Крис! Тук, бе, сега това е един. Айде, Бони! Айде, мина! Айде, тия втори! Не! Спокойно! Влизай вътре! Влизай остра! Айде, бе, ето, горе! Добре, преди малко
Ajde, Moni, tukaj, cimaj. Ajde, Moni, cimaj da piješ. Toni, Иво, влезте вътре. Ама влезте да съберете още, бе. Кой се събира той? Стъпай, добре, добре. Извини се там. Добре. Събираме. Мише. Ево почва. Мише. Даме. Добри. Добри. Едо! Скачаме там, Теди! Йоска! С удара отстъпваме там, Георги! Више, бягай на с удара! Йоска! Връщай, събирай! Бързо! На другата! Ама не ти, бе! Жоре, искай тя, бе! Теди, дай на халфа, Теодоре! На халфа! Той там е далече! Мише, Мони, по-навътре! Мишу! Аре, Мишу, бе! Аз ти, бе! Ей! Браво, Теди! Абе, Фери, остави на Тони, бе! Абе, Ферка, остави на Тони, ти... Айде, бе! Айде до него, бе! Давай, давай! Много бързо, бе! Георги, по-спокойно, бе! Разиграйте към топката, Теди! Участвайте! Наш! Айде, хванете я там! Георги, Фери! Ай, добри! Добри! Добри, помагай! Събирай там! Дима, внимай! Добри! Господин Съня! Тони, внимай! Дидо, айде, Тони! Айде до него, бързо, още един! Айде, дай, Георги! Позиция! Стани си на позицията! Тони! Тони, ти! Тони там! Айде, Тодоре! Запази я, Теди! Стигаме малко, още малко, айде! Фери! 2-3 паса и тогава, не само да ви кажа. Мони, стигате ги на центъра!
Фери, ской си, Фери! Теодоре, сам си! Айде бе, бигове! Давай, Крис! Давай, Крис! Браво! Бягай, бягай напред, бе, бягай напред, бе! Чарки, взимай! Крис, между двамата, Антонио, се носи. Боби, ела, Боби, ела. Ай, Боби! Ей, не, браво! Към топка! Тони! Браво! Не, Тони! Без глупости, Тони! Айде, Георги! Георги! Айде! Горе! Още вие не виждаш ли? Боби! Айде, дай, прибирай бързо! Дидо навътре, Фери, няма ходене! Айде, 19 номер, бе! Сам си става, той. Айде, учета. Малко повече желание трябва. Айде. Айде, малко повече желание става. Няма да го губим, айде! Мише, дай, Мише! Айде! Хора там, Жоре! Айде! Ти, Теди, идва, ти запази я! Айде, Дидо! Айде, Дидо, бе! Добре. Дай, Добри! Ти, Жоре! Още! Стъпай тока! Браво, бе, Запази я! Там! Спокойно! Айде, ти, Теди! Ти, давай! Играй, бе, има съдя, бе! Тони, место. Тони, мете ти, бе! Играй! Какво ще прави? Не мога да... Айде, Тони! Един да слезне! Тони, един да слезне долу, трети номер! Тони, така ли ще тичиш? Забягай се, бе, човек! Айде, там по топката още един. Кой ще даде? Браво, Йоска, говорете, айде! Само ви е на смех тук. Айде, давай. Давай, готови! Айде отзад. Айде! Излизай на Макс! Излизай! Давай, че! Браво, наш! Браво! Трябва да стичам, трябва да ги представям, иначе няма как. Как ще няма? Айде, добри. Тук, зад него. Тук че е фърли. Айде, бе. Мери, айде. Първа. Как така я удриш, бе? Пусни да бега. Айде, Йосифе! Как така удриш? Спокойно, бе, дай да играят, бе. Добре, не става вече, айде. Не става. Айде до Теди. Теди към топката. Бонка, имаш ли сили? Еми, айде, давай. Имаш сили, ама не виждам.
Седи, не се обаждай, айде! Добри, стига парчета са. Монка, айде, давай! Спокойно бе, Георги! Жори се! Спокойно бе! Ето го, Георги бе! Ай, Жори! Така! Мишо! Един да се... Мише, стой! Един отида! Спокойно! Лесно вътре! Серия го настрани! Играй! Браво, бе, Тони! Пас! Към топката! Аре, бе, Монка! Аре! Гледай, айде зад него, бе! Георги! Аре, бе, тренер! Да, ти парчета, шокираш си там. Айде, дай, мобилизирай се, това му дам. Къде му дам? Айде на градата там, Мише! Тони! Тонка! Внимавай там, айде на градата там, бе! Браво! Мони! Браво! Тони! Внимавай там, бе! След това, не, сега, бе, след това. Трети излиза. Горе! Горе! Браво, добре! Айде, излизай! Излизай на спринт, бе! Излизайте на спринт, бе! Дясно, Йосиф е дясно! Айде, Мише, айде! Айде, искам да го, бе! Браво, бе, Гиви! Браво, бе! Смяна! Смяна! Мони! Монка! Не кава сега, спокойно, кава. Как бе, той си кава, да разкажеш да уйде. Още. Айде, не се пазете, бе! Давай, бе! Герчев! Давай, има време, давай, играй! Давай, продължавай! Бели! Георги! Умно отзад! Дайде ли, Ари, дайде отзад там! Приди до двама, Георги! Браво, Тони! Пас! Така, спокойно, Тони! Спокойно! Спокойно! Отгоре! Еди! В средата Джанер отляво. Джули! Ти в средата! Джанер ще мине отляво. 12 екипа и 12. Ти отпред, той отляво! Ей, можеш или не можеш? Ти сам майтап ли си правиш мене? Ей, добри! Може. Седи. Тяпа може. Спокойно, бе! Айде на Мишо! Не назад, бе! Абе, ей! Абе, не назад, бе! Абе, ти е там! Готови сега! Влизай! Давай! Айде, Мишо! Ей! Отстъпвай! Отзад!
Браво, Ланка! Браво, бе! Ай, връщаме! Мише! Не спомни там сега! После да мине през това, отваряш, имаш сила! Калуяне! Калуяне! Его седми! Ай, още! На пръсти, Георги! Той е тъчка. Више там! Калуяне близко до него, бе! На ръка разстояние, бе! Ръцете в страни! Къде от 5 метра го пазиш? Ай на пръсти, Тони! Георги, стой там, ще дойде при тебе, Георги! Пази я! Ай! Айде, излизай на спринт! Давай на спринт, излизай! Ени, остави едната! Ени, дай едната на клубе! Ай, добри, Теди! Тони в средата, Кояне! Потъче, бе! Запази я, Теодоре! Там, там! Там, добри! Добри, ето Мишо, бе! Давай, бе, Любо! Давай, Любо! Давай, излизай! Отваряй! Спокойно, Йоска, спокойно! Боби на Мишо, Боби на Мишо за гърба. Айде, Мише, давай! Браво! Спокойно! Спокойно, влизай! Лъжи го, бе! Ти, Тони, спокойно, настрани! Няма! Само жълтко, бе! Трети номер! Абе, Тони! Чакай, изчакай само! Добре, Добри, не, бе! Дай! Добри, какво ще правиш? Добри! Теодоре към вратара! Браво! Айде, обръщаме там! Тони! Идо на място! Теодоре, оттам си! Мише! Добри тук! На терена сърцето, момчета! Ай, спокойно, само! Никой те би, Мише! Браво! Иго, Боби! Влизай навътре! Тони над пенала! Пас! Спокойно, разиграй там, Тони! Сам, спокойно! Спокойно, бе! Ево там, Фери, бе! Теди, успокойте малко много на емоции, бе! Чистия, бе! Теди! Дай кой е с лице! Браво, Боби! Калуяне! Браво! Ма Калуяне! Абе, Кала! Абе, ритния стига да искате какво да правите да преметате там, бе! Теди! Дай на Фери с лице! По-спокойно! Айде! Горе, Фери! Теди, ти, земя! Така, спокойно! Спокойно! Чакай! Тони, влез, рата! Съдята ще даде, добре, не става, спокойно. Там, видно друг. Спокойно, футбол играме. Ние спокахме Отвори там, бе! Теди, отиди там, Фери да отвори! Айде! На емоции са. Само джасането. На емоции. Фери, стой там, бе! Георги, отвори там ти, бе! Какво се страхувате, бе?
Добре, Керчев, нищо, айде, давай. Тонка, хванете бе, един човек. Трябва си 22 номер. Айде. Айде позиция, слизай Мишо. Караме, Тени! Искай! Дай! Аз бе! Тъч! Айде, биеш тъч, Фери, бързо, его, Любо, Георги! айде, Любо! Влез на вътре след той, бе, Любо! Пазия, Тени! Айде, спокойно! Айде, Любо! Вадя! Стопка! Тония, лавър! Да, Криси! Георяни, стани тука! Бия! Помощник треньор имаш там? Сърцето на терена! Сърцето на терена! Айде, глупо се стреля, Георги! Малки пенали, дуспата, остра! Кирай! Дай, бе, Ячо, бе! Дай, Мишо! Давай! Лошо! Давай, айде! А така, свири са тук на обратно. Давай! Ти играеш колко спокойно! Стига се, Ритали! Голямо, Ритали! Защо си играеш? Любо! Тони, казвай! Айде! Айде, тук наляво идвайте! Георги! Тони! Какво излизаш ли? Не. Еми, що не играеш? Защо бе, ей? Той не е влизал доктор, бе! Що го изкарваш, бе, ей? Що го изкарваш, бе, ей, съдя? Георги, слагай крак! Георги! Ей, глупак! Ей, Георги! Махай ти да На тъча! Към него, Фери! Към него! Тони влиза. Ей, ма той що го изкарва, като доктор не е влизал, бе? Ей, съдя! Чакай, веднага свири и му махна да Да, влиза. свири! Като свърши атаката, свири! Кире, веднага му махна да влезе. Той спи като на... Давай! Дай, Калуяне, събирай! Теодоре, скочи! Дай, Доби, дай да връща! Дай там! Дай, давай! Скачи горе! Скачи, Владенов! Едно! Ти, Калуяне! Айде, с глава! Браво, свали я сам, Фери! Спокойно, пас! Фери, Диго! Запази я! Тя си помагай! Тони към него! Теодоре, Диго, дай! Настрани, бе, Мишо! Браво, бе! Дай, не криш, бе! Не криш! Крис, двама сте, Крис, Айде! двама сте! Тони, Георги, скочи! Скочи, Георги! Браво! Браво, бе! Фери, прибирай там, бе! Не всички нападатели, Давай, те ни влизаш, давай, прибирай назад. Топка дай, не знам. Тъча! Топката да ходи. Чакай, спокойно! Добре, лапе насам, бе! Ще бъде ли пил това? Горе! Дай, бе, дай! Георги, да не цупка втори път, вътрешния, бе! Той с ръце го бута, бе, съдята!
Сам, Георги! Георги, сам! Бе, там некъде Гога мина. Теодоре, прибирай! Вижте, влезте вътре! Георги, прибирай! Прибирай! Отзад при Калуян са двама! Айде, добри! Дидо, спокойно, Дидо! Тони! Дидо, спокойно, бе! Браво, бе! Абе, Мишо! Абе, Мишо! Браво, Дали! Браво, Дали! Браво, Дали! Там! Зад него, Георги! Съч! Браво, бе, Ранка! Браво, бе, Ранка! Бягай на място, Тони на него! Абе, той го бута на земята, бе! Браво, бе! Георги, на пръстите! Георги! На пръстите сте готови! Айде, бе! 6-23. Краси! Айде, Мише! Там, гледайте играта къде е! Тука! Георги! Георги! Зад гърба ти влиза, още един влиза! Пампо! 16 влиза, 25. Само секунди. Да, външен. Боби, напред! Пас! Пас! Пас, бе! Запази я, Добри! Ай, Добри, запази я в него да не бие! Пръщай, бе! Диви тази дървина. Мишо, кой още това? Аре, Мишо! Бутай, Мишо! Точно, Георги, не знаете. Ти, Георги, точно! Ей, какво е това, бе? Аре, бе, Каляне! Спокойно, ей, Георги! Това спокойно. Айде, Мишо, дай ми! Дойдох, ти си там. Него, Мишо! Ей! Ей, ръката, бе! Тони! Запази я, Дидо! Сам! Ей го, Тони, там! Сам, Давай сега! Спокойно! Георги, излизай! Дай го, без фаул! Без водене, Тони! Давай, Беляне, айде, дай! Какво прави? Ей, Теодоре! Браво, Дидо! Смяна! Дидо! Смяна! Теодоре! Теодоре, идвай! 16 Ела, бе, Тедо! 19 номер. Ляв външен. Ти Зарев и Дойдо. Ляв външен. Ай, Калуяне! Калуяне! Излезте по-напред, бе, Георги! Гиви, наляво. Потъча! Айде, Мишо! Ти, спокойно, Калуяне! Давай. Бе, дай на Мишо, бе! Немаш сила, бе! Спокойно. Ти чука. Айде, Тони! Пази я! Браво, бе, Тони! Пази я! Браво, спокойно! Не, 5 минути. Тук емоции малко. Айде! Айде, Ферхане, там, на пръсти!
Галуяне, внимай 17. Горе! Скочете, бе! Отзад! Георги на пенала, бе! Връщай! Чак! Връщай да скача! Айде да пръсти там, Георги! Иди до там! Бери! Бери! На средата един, бе! Мишо! Мише, влез тук на пенала големия, бе! Мише! Тони, по-да стане, Тони! Горе, Йоска! Тони! Напроси там да няма ти пред него! Ей, от Още малко! Още малко! Йо се радва!